Здравейте и добре осли в креативен живот с мен Христо. Подкастът на мечтателите, които работят здраво, за да постигат мечтите си на разсеяните хора с пълнито до и на всеки, който иска да живее живот по своите правила. Днес на гости при мен е Панайот Христов, който е основател, съосновател на VP Consulting, финансова компания, която занимава с счетоводни услуги повече от 12 години са на пазара вече са разраснали до екип от 10 човека, имат клиенти като eBag, BetaHouse, преди това Viber, Domestina и още много други. С Панайот се говорихме за това, ще учиш ли, ще бачкаш ли концепцията, колко добър университет е се, се как да създадем успешен бизнес, как то е случнал от, от постоянна работа към собствен бизнес, някои интересни практики, които споделя личностно развитие, а, за новото му начинание, което е счетоводство за фриленсъри и още куп куп интересни неща. Останете да ги слушате, ако ви звучат грабващо. И преди да започнем с разговора с Панайот, може да ви напомня само да отидете и ако сте фенове на подкаста, да ни подкрепите в Patreon срещу 4 евро на месец. Благодаря ви. Оставам ви да слушате и гледате. Пане Оте, здрасти. Много, много ти благодаря, че прие поканата ми да дойдеш тук днеска. На мен е винаги ми е изключително приятно да си говорим с теб, дори, а, дори и на кафе в Борово, дори и където и да е. Издари Карин са ни тайните срещи. <laughs> да. Еми, това е. Ти си първия гост в а, това студио. Много, много се радвам за което. Студиото изглежда страхотно. И има арт, дух, както ти ми разказа. <съща> Добре, да, да почнем от някъде за тебе. А, защото ти си фокуса на Линенска и твоя опит. Сега обаче се почвам да се притеснявам, ще взема да се гипсирам. <съща> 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 не, не, не. Разкажи малко повече, човек. На мен ми е интересно, понеже аз разказах нали, на моята аудитория, да кажа, мои познати приятели, че ще се говорим с човек, който е на с финансите, с и така нататък. И ти си съдружник и съосновател на финансова компания VP Consulting. Да, точно така. Преди колко години я основахте? Ами, основахме я 2009 година. Да. Като историята ни е много интересна. Първоначално аз много, преди много, много години работих в една аудиторска компания, да. в която работих и докато работих, виждах, че просто в счетоводството има възможности да се правят пари, човек стига да е нахучив. Но видях един минус на, на хората, които тогава извършваха услугата, че а, нямаха а, добрия и начина по който да разговарят с клиентите на техния език. Ага. И докато а, в същия момент тогава мой началник ми беше обещал, че ще ми дава процент от... Приходите от клиенти, но аз не го получих. Това по някакъв начин <сък> реално, реално ме мотивира да. Тоест, аз разбрах, че там има пари и че с този процент, който ми го загатнах, аз си казах, опа, аз реално мога да правя пари от съответно от клиенти. И по този начин започнах да мисля в посока на това: т.е. да предлагам щитоводна услуга на а, компании, като в начало ми беше дошла една идея. Да се занимавам, примерно да се предлагат някакъв сервис, който би облегчил данъчно дори една група от а, клиенти тип таксиметрови шофьори. Да. Тогава обаче се запознах с една мадама в Бургас, която тя беше много наясно с нещото, което аз не разбирах. И да. това нещо са заплатите и осигуровките. А, така. И в същото време. Не, нали човек, както може би, не знам дали е тайната работи, но сигурно работи. В същото време се оказа, че един мой съученик от училище ми звънна и ми каза човек, ти нали се занимаваш с счетовост? Защото аз тогава, преди това, преди реално да започнем фирмата, работих в аудиторската компания, след това бях финансов контролер в ОББ. Mm -hmm. И през това време Дойде, той ми звън на моя съученик и ми каза, човек, искаш ли да. А, ти се занимаваш с четоводство? Аз имам една приятелка, която ще прави магазин за бижута. Да. В моя студентски град. Okay. И аз си казвам, ми. А, човек ми дава е много ясно, че ще действаме в тази насока. И в този момент аз звъня на, моя, на момичето от Бургас, която се казва Роза е много, много, готина мадама и доста си разбира работата. И казвам, а, Рози, аз намерих вече първия клиент, ще действаме ли? И тя в същия момент ми казва, ми аз се отказвам. Тоест тя имаше неувереността в случая да започне. А -а -а. И а, тя тогава се оказа и аз докато бях на една опашка и се чаках за да се запиша като магистър в УНСС финанси, видях моя съдружник Велислав, който той също беше на опашката, занимаваше с нещо, което аз не разбирах, т.е. заплатите. Той беше консултант в една компания, която се занимава с софтуер за заплати. И в същия момент той видя, че опашката не се случва, т.е. хората не са наредени по правилен начин, т.е. има хаос. И човека отиде и нареди хората на опашката по правилния начин, за да има ред. А, така. и аз като видях, Велислав, а ние имаме и още друга история с това, че нашата наша преподавателка от университета, Бойчинка Йонкова, по управленско счетоводство, ни беше харесала на презентации и беше казала, че иска да станем асистенти и да преподаваме. А, така. В УНСС. В е управленско счетоводство. Но ние с него малко така не се хванахме в, а, как да кажа, в а, областта на образованието, защото аз и знаех, че след като завърших бакалавър с отличен 6 и с грамота, знаех, че въпреки, че съм го завършил, това нещо реално съм, оценките и образованието в този момент не ми носи чак толкова много дивиденти, колкото може би това човек да се насочи към бизнеса. А нашата история с Велислав е и друга, че аз докато бях в банката, т.е. моят опит, а, тогава аз правих презентациите на финансовия директор на ОББ, както и на части, за, .е. части на презентациите за изпълнителния директор на ОББ тогава. И бях научил много добре как се правят презентации. И бях топ играч в презентациите. И тогава, когато Велислав също, покрай софтуера, беше станал много добър в презентирането на информация, на всичко. И т.е. в този момент аз видях, че този човек е... Много, много добър също в това нещо, в презентациите. Т Та, да се върнем на основата, че малко се отдалече. Това да, много интересна да, история, да. Че т.е. най-важното беше, че аз в случая просто търсих човека, който ще ме допълни в а, това, в което аз не съм добър. И аз знаех, че Велислав е страхотен професионалист и е много добър в това, което той прави. Т.е. заплатите, защото той беше човека в университета, който ако има нещо нередно в а, това, което ни се преподава, той ще си вдигне ръка и ще каже, извинявайте, тук има нещо нередно или има грешка, въпреки от което той дори си е патил. Но... Да, определено да. в университета. Но определено той беше един много буден човек, който Разбираш и от работата си, и аз знаех, че може да направим синергия. И оттам да. реално тръгна историята ни. Тоест, ти си го познавал и преди тази опашка, нали, не си ами, с запознати там. Ние бяхме в един поток, аз го познавах. По принцип, ние сме малко по-различни типове хора. Това, това ни прави и ни дава още по голям плюс, защото да. аз, по принцип, съм от хората, които учат, стремят се да знаят нещата, максимално много се интересувам от много неща. Движа се от малко по-различна среда като хора, докато Велислав е много отворен, парти човек, аз, по принцип, не съм много парти човек. Да. Той е много парти човек. А, а, танцувал, снимал е различни неща, предприемчив е. По същия да. начин, аз в, а, съм правил различни неща, съм експериментирал и в университета, и т.е. в училище, примерно, Uh, той ми беше разказал една история, в която той е записвал дискове и ги е продавал в училище с така. информация. По същия начин аз пък имах един приятел, който той ми беше дал един списък с дискове, беше ми казал, че примерно записа струва 5 лева. Аз Бях взел списъка, казах на моите съученици, че мога да им, да им запиша информацията, естествено, мой приятел, също 7 лева и реално аз правих горница me от цялата работа. Мидълмен. Да, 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 точно така, но въпросът е, че и Велислав се беше занимавал с такива неща, които бяха свързани с предприемачество. И това ми хареса и в него. И на тази опашка аз му казах, човек, имам клиент, искаш ли да направи, ти да правиш заплатите, аз да правя счетоводството и реално да печелим по този начин. Тогава се бях спазарил с мадамата от студентски град на 150 лева и той с първия ни приход тръгна по 75 лева на човек, да. което бяха значителна сума и аз бях изключително горд, че ги правим, защото реално това са някакви пари, с които човек може да си плаща разходите. Чувстваш независимостта и това, че ти си направил нещо. 75 лева на месец. 75 лева на месец на да. човек. <сълз> <сълз> то пак може да си покрия с някакви неща. Абсолютно да. и то тогава през тези времена това става просто 2000, там 2009 -та година наистина беше време, когато а, парите имаха много по-висока стойност. Да, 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 са та инфлация. Но то, това си е процес. А, да, чакай, много интересни а, неща казваш. А, УНСС с шестица се завършил. А, УНСС съм завършил не с пълно 6, но с пети, не знам, може Добре, пети да, 80 е. и Што? викаха ма пред а, целият поток да ми връчат грамота с това, <съм> че аз съм отличник топ 10 на университета. Но както знаете а, и както ти знаеш, реално аз поне за себе си това е малко, как да кажа, това е нещо, което аз си го бях поставил за цел. Да. Защото в гимназията не учих. Да. И, а, как да кажа, аз учих, но, но не учих достатъчно. И да. си бях казал, че ако ме приемат и постигна целите, т.е. целите да ме приемат, аз ще уча. Т.е. Да. аз бях го заявил пред себе си като цел. Да си е отличен, да учиш. Ами, това ми беше като, как да кажа, като бях си казал, ако постигна успех и ме приемат в университета, аз ще уча. Т.е. Да. това ми беше целта, която си бях поставил тогава. Да, много яко. А, а, ти си. се учил счетовод с Абсолютно, да. Мен и, аз съм учил счетовод учи с И аз съм завършил природно математическа гимназия. И тя ска по същия начин, май. В... Никола Брешков. Да. Наистина. Да, само че едната е в Казамък, другата в Бургас. Сега разликата е, че аз в училище малко повече учих, отколкото в университета. В университета не учих нищо. Но, но кажи, защото аз имам моите наблюдения. Като кажа на някой, че съм учил в FNC, винаги няма път в който отсреща да не чуя пренебрежителен тон. Искам да кажеш ти като отличник, който е развил успешен бизнес и си работил в компании по специалността, която си учил, какво ще кажеш? А, за това има ли защо тона да е пренебрежителен и а, до, колко ти помогна университета в това ти да си успешен а, бизнес и предприемач, и счетоводител, и финансов контролер, и аудитор, и всичко. Ами, по принцип, това, което се случи в университета, аз ви казах, че нали, т.е. на теб и на <laughs> хората, които гледат, че реално аз си бях поставил за цел. Защото, а, както с всеки продукт, както го гледаме, да кажем, от маркетингова гледна точка, всичко има възходи и спадове. Да. Аз в този момент, когато съм бил в гимназията, съм влязал от Състезател по математика, съм слязал на някакво по-низко ниво, което е било средно, да кажем, и после съм си казал, че ще бъда на много високо ниво. А -а, Тоест, да. има някаква цикличност, защото аз примерно в, в гимназията не съм учил толкова много, но съм си казал, че трябва да постигна по-високи успехи. Да. Но имаше един момент, че тогава още знаете, знаеш, че родителите ни. А, тъй като те са от едно по-различно време, ми разказваха и ми казваха човек, учи за да можеш да си намериш хубава работа, високо платена, да. и а, всичко, да е как, да ти са, всичко да ти се подрежда по такъв начин, което всичко ще е идеално за тебе. Тоест, да. отиваш, намираш си една хубава работа, взимаш пари и това е. Да. И даже ми казваха, виж в БНБ примерно търсят хора, <laughs> а, има стажанти, които взимат отличници, ти, примерно, можеш да отидеш там, да вземат, да работиш и а, да си, си спокоен. Да. Обаче, в случая какво се случи? В университета а, това пренебрежително отношение го има поради това, че има специалности, които в УНСС има хора, които минават между капките и специалности, на които не се отделя специално внимание и а, не. за тях. Как да кажа, преподавателите просто, може би, не, не влагат усилия и си казват ми, хората, те тук са дошли, може би, ще ги пусна. Дайте, те така и така са дошли, ще ги пускаме. Нека да върви да, ученето. Да. Но има две специалности в УНСС, три, които са много, с много сериозно учене. Поне при нас беше така. Да. Щитовостто, финансите и финансовия контрол. Да. По принцип, всеки може да, да прецени дали да учи или да не учи, но аз тогава бях преценил да уча. А, мисля, че университета ми даде изключително а, добър поглед на това, когато имам нужда от информация, от мога да си я намеря. А. Освен това, аз тогава разбрах, че с преподавателите, ако искате да получите информация, вие можете да отидете при тях и да ги попитате за съвет. Да. Тоест, аз даже останах с доста добри отношения с а, конкретни преподаватели, с които после се срещах, питах за съвет, питах за, а, а, въз... Тоест, за тяхното мнение по конкретни неща. Да. А, те виждаха естествено един човек, който е амбициозен и учи и, и самоинтересни нещата, което реално ми отвори и пътя към тях. Да. Но университета по принцип сам по себе си многото учене, човек за да се посира има няколко типа хора. Тоест, е. mm -hmm. за да пробие. Има хора, които учат страшно много, но не могат да се продадат. Да. Като продажба на това, примерно, да работят хубава работа или да варят достатъчно пари. Но те са изключително умни. Да. Те просто не могат да са... Не са добри търговци спрямо себе си. Да. Имаше и една книга на Гранд Кордон. Сел Sold. Тоест... Е. Или ще се продадеш, или ще ти продадат нещо. Да. А, така и в живота. Ние трябва реално да се продадем. Да. А, и в случая, а, това, което разбрах в университета, беше, че а, няма практика. Да. Тоест няма практика М -м -м -м. и човек, ако аз докато работих, докато учех, работих, работих, да. учех... По същия начин беше и моят съдружник а, и аз реално в работата си взимах примерно в тази работа, която ви казвах, взимах нещо от порядъка на 150 лева за 4 часа, които не бяха 4 часа, а бяха 8-10 и всякакви, <съща> т.е. доста високи часове. И а... чрез практиката вече видях други неща, които ми, ми се отвориха очите, но не съм съжалявал и никога не съжалявам за, за това, че съм учил и че съм Дал всичко от себе си в университета и съм научил наистина много неща. И това е. И аз мисля, че това е много добър отговор. Защото ето, аз съм завършил същата специалност. Капчица не разбирам от нея. Аз също работех. Просто а, видях, че моят път е друг и тази материя не е моята материя, в която не искам да навлизам. Но по същия начин видях как мои колеги, които са вътре в нещата, после продължиха и успешно се развиха в тази сфера. Много успешно. И абсолютно а, е много индивидуално и опира до това, че някои хора искат да правят нещо и когато преподавателят вижда, че са амбициозни, имат желания. разбира се човек, че аз като видя някои деца кефи на нещата, за които се говорим, ще му, ще му помогна. Между другото, в тази връзка, аз не знам дали ти бях разказвал и предните пъти, като сме се виждали, но... Аз след първата си работа, първата ми работа ми помогна моя чичо да, т.е. да започна в аудиторската фирма, защото на нали, все се пак някои беззнания много е трудно да започне. Но втората ми работа, в е, една, от, е, една, от, е, една от упражненията, не, не помня дали беше банково счетоводство или нещо подобно, една от е, асистентките дойде при е, трима или четирима човека от нас и каза, Хора, искате ли да работите в банка, в момента си търсят в ОВБ хора, които се занимават с а, а, финансов контрол, и тоест т.е. те. т.е. това е възможност за вас, която вие, ако искате, може да се развиете и да научите доста неща. Ами да. ами да, и реално аз чрез университета намерих втората си работа, която а, там научих много неща. Едно от нещата беше: научих страшно добре Ексела. Страшно добре PowerPoint-а. Навлязах също и в а, word -а, изключително и в него. Т.е. Office пакета го много добре. Включително и аксеса, обработката на големите бази данни. Да. Научих как се правят макроси. Да. Научих... Mm -hmm. Т.е. изключително много неща, както споменах и това нещо с презентациите. И в този момент аз наистина навлязах с много неща, които тези познания дори Днес, тази сутрин съм ги ползвал. Да. И вчера, докато ти, както ти разказах за лекцията с Жоро в а, Нов Български университет, та, като цяло, всяко едно нещо е едно наслагване. Тоест, университета ми е помогнал да си намеря втората работа, която беше в банката, която нали, беше по специалността, втората работа, искам да кажа. И след това, благодарение на. На тази втора работа, освен това, навлязах и в английския, който е, е този свързан с бизнес, английския, с термините в счетоводството и финансите, защото ние имаше едни моменти в банката, в които ние а, стояхме и тъй като нямаше натовареност, чужихме какво да правим. А нашия финансов директор, който се казва Митко Шумаров, е изключителен професионалист и аз много а, адмирирам на него даже си бях казал, че когато стана, Тоест някой ден искам да стана като него, защото той беше изключително добър, а, той е изключително добър yeah. менеджер, много добър човек и с, с страхотно отношение към екипа си, т.е. може в един момент а, а, да се скара и дори да повиши тон, но това е изключително рядко, когато нещата наистина не са окей okay. и в другия момент той след дарено на пътуване може да донесе подарък на, на служителите си, да донесе нещо, от което те се интересува, да ги зарадва, да т.е. да им обърне внимание, да се интересува от техните лични неща, от техния живот, какво се случва и да им помогне. Да, това значи, ли, че това е метода на моркова и пръчката малко, нали? Ами не, не бих казал, че е метода. По-скоро човека има а... той е всеки един човек, който е работил, Знае и усеща кои са хората, които са напълно естествени и а, те ги е грижа за служителите им. Да. Тоест това е той, този човек. Аз да. ти знаеш, че не е въпросът за моркова, той просто е човек, който се грижи за служителите си, иска да се развиват, иска да им помогне, иска да... Тоест а, така в работите, които се работил или поне една, ти си срещал добър менеджерски пример, който и сега следваш. Ами, като цяло, примерите и антипримерите волят хората. А, и антипример. Защото в случая аз не мога да кажа, че в първата ми работа не съм благодарен на, моите, а, на моя шеф. А, но искам да кажа, че по принцип има неща, които ние виждаме, а, дори в семейството си или в работата си, които си казваме ми. Това е супер, аз искам да го ползвам. Искам да бъде така. Да. Има и неща, които ние си казваме, не, не искам да е така. Да. А, аз ще го променя това нещо и ще правя това нещо. Да. Едно много важно нещо в тази връзка беше, че. А, по принцип, моя дядо а, той почина, но а, винаги ми е давал изключително мъдри съвети и един от съветите беше, че. Човек, когато се прибере вкъщи е много важно, когато си легне и си затвори очите, да си направи самоанализ на деня. А. -а. Да. И след като анализира деня, да, да си каже, да, това бих го направил по друг начин, това не бих го направил, това, това, което направих е супер, но гордея с себе си. Да. Тоест, това са нещата, които а, в, в, дори в работите човек може да анализира и да види кое си струва и кое не. Тоест в да. каква посока да тръгнем. Да. Тоест малко е свързан на нали, личния свят и професионалния. Ами те са свързани самите неща защото и в професионалния свят ти може да срещнеш хора които да ти помогнат с примера си и в личния с... да. свят. Тоест да. личната част на, на нещата. Ти разделяш ли разделяш ли професионалния си живот от личния живот като един човек който нали е бизнес -сълнар. Или всичко се премешва или как намираш баланса е това? Ами, между другото, много интересен въпрос, да ти кажа честно. Защото в един момент хората, които притежават бизнес и работят, в един момент бизнеса и живота им е едно. Да. Но човек трябва да намира, в последните години разбирам, че човек трябва да намира това нещо, което е как да кажа, да, да може да, да разделя самите неща. Тоест да може да, да знае къде е границата между личния и професионалния живот. Защото човек за да има вдъхновение и за да има добри идеи, той трябва да може да се отделя от професионалната част и от работата си. Да. Ако аз работя 24-7 образно казано, аз няма как да имам добри идеи и готини идеи, които примерно да да решават други проблеми, защото аз вече съм толкова вглобен във всичко, трябва човек да има възможност да поеме въздух. Да. Как ти, какви практики влагаш в е, женевето си, за да поемаш въздух или правиш ли го на дневна, на седмична, на месечна база? Ами, честно казано, сега, както ми казваш нещата, а, аз през ученето си до момента изчетах изключително много книги и там, които са свързани с личностно развитие, книги, които са свързани с бизнес. Изключително много литература. Аз не, даже не знам колко много литература съм изчел, да. но а, другото нещо, което ти казвам е, че докато бях в гимназията също и не четях много литературите, не съм ги чел, просто математиката ми беше най-важното и това е точка. Да, и но и по математика не бях много добър. Ами, и аз бях малко така да, да. да. и а, след като изчетах много книги, а, стигнах до един извод, че човек трябва да има един момент сутринта, в който да седне да си изпие, примерно, тогава ни пиех кафе пр преди много години, но да има едно време, когато сега в момента пия кафе, да изпия кафе, да чете книга, да да направи неща, които са важни за него. Сутрин. Сутрин. И ти ги правиш сутрин. Ти. Сутрин. Като стана, пия кафе, чета книга, т.е. това може би е рано сутринта, около 6.30 да кажем. Рано става Да, рано ставам. Гледам да ставам рано. Естествено има моменти, когато съм много изморен и не мога да стана. Да. Но определено аз а... се стремя да т.е. да имам това време, когато аз а... намирам себе си чета и т.е. как да кажа, се отделям от, от другите неща, т.е. от работния свят. Да. Интересно е, че сутрин го правиш. Между другото в тази връзка бях започнал и да ползвам а, едно приложение Headspace ли се да. казаше, а, в един момент, който което е свързано с медитацията, но това нещо с медитацията нещо не мога да го хвана. Не, не, не мога да го... Изисква си някакси дисциплина за да човек да седне да го прави. Тоест някак си, човек трябва да може би да, да му е цел за да седне и това да е неговото време, също свързано с медитацията, но може би ще го направи и него. Еми като го усетиш деца Вика, но ето, че си намерил друга практика, която също изисква доста дисциплина. Човек. Повече хора сутрин, включително и аз много често, Инстаграм. Кафенцето, Инстаграм. Ами с теб, може би преди да започнем разговора точно това си говорихме, че Инстаграм и Фейсбук е как да кажа, е пълно с булшит. Да, пълен булшит. Пълно, пълно е с булшит и неща, които са... Ние, ние реално трябва да имаме хигиена спрямо съзнанието си и това започвам да си го мисля на... даже тези дни си го мислех все повече и все повече, че човек трябва да си има хигиена на съзнанието и да преценя какво да вкарва в, в, в ума си. Защото докато гледаме как се карат ферарита в Дубай или... Това ли ти излиза на тебе? Не <нелих> знам. Примерно. <нелих> <нелих> защото Ви знаете, че там има самите Риус или не знам как се казват видеа. Да. Които... А, те вътре са пълни с някакви нонсенс неща. Тоест няма нещо, което да научиш или нещо, което да ви помогне. По принцип съм загласен до някъде и не съм, защото има и много полезни неща. Обаче, за да си направиш фида такъв, че да ти излизат и полезни, ти трябва да инвестираш часове, да я да триеш да махаш и нали, той трябва да му покажеш от какво се интересуваш и да си сейфаш конкретни работи и бла-бла-бла. И накрая пак има три аккаунта, деците полезни и всичко друго. нали, ага. Коли, газове и там, каквото си цъкал. <съкъл> <съкъл> и, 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 и такова. И, и съм съгласен. Ти без да, да, да си цъкал, според мен си излизат тези глупости. Да, излизат. Те, са... те ти ги навират да, в лицето. Да, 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 точно така. Да. Хигиена, казваш хигиена на съзнанието. Много аз много ми харесва тази практика. Сутрешната аз се опитвам да я следвам и аз. Всъщност, ако трябва да съм честен, преди 3-4 4 години вече, времето минава бързо, когато исках да се махна от работа и да. Аз не знаех, че искам да се махна от работа и да се случна към фриленс, примерно. Uh -huh. Обаче знаех, че сутрин не ми беше проблем да ставам, но се дразних, че още не съм станал и трябва да бързам за работа. Ил съм на Флекси Лаурс, обаче там някакви хора uh -huh. искат от мен да им се ангажирам с техните неща и само ме прешерват. Нали? Uh -huh. Това беше в последната работа. Uh -huh. При това. Имаше и хубави хора, за които съм работил. Ще продължа да ги споменавам. И сега аз викам, виж какво майна, следя там някакви хора, нали, а, интересни личностно развитие, дъра бъра. И осъзнавам, че аз най-продуктивните часове си ги давам. След работа, като искам да правя нещо, аз съм вече много изморен. И затова почнах да ставам малко по-рано, да си хода на работа супер на време, обаче сутринта си свежвам с кафенцето и се работя по моите неща. Един час сутринта монтирам видео за, за, за себе си. Един mm -hmm. час пиша сценарий, един час чета книга и така нататък. При теб кога се заформи тази практика? За ранното ставане? За ставане и, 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 това да, да отделиш време за знания, за себе си, преди да почнеш работа, която работа нали, ти също в момента работиш за себе си. Ами, аз да ти кажа честно, аз съм бил на моменти. Тоест, защото съм имал и моменти, в които, да кажем, съм офиса ни, като беше преди няколко години в Beta House. А, Той, може би, скоро пак ще бъде там. Да. Но, а, като бяхме там, имах и моменти, в които става рано и директно аз съм първият човек в 6 часа, който е в офиса. Да. И, <laughs> и, и реално там, докато съм в офиса и, да кажем, аз съм прегледал всичките неща, вече съм свършил суматни неща, даже вече си мисля как да звъна, примерно чак и сега ще звъна на Христо, да му го питам нещо в 7 часа, примерно те, а, той може и да не е станал. Тоест имах и такава практика. Въпросът е, че може би човек в различни моменти има различно търсене и различни нужди, които да направи. Защото обикновено ставането рано и, и подхващането на задачите също е добра практика. Въпросът е човек дали е изтощен, може би, в някакъв момент от задачите си, или, или а, има нужда от това да, да отиде и директно да из... разкърти, така да се каже. Да разкърти. Да. Тоест, има и по-натоварени периоди, и по-ненатоварени неща, периоди, в които имаш нещо, което ти е много важно и фокусирани, общото си на периоди и се адаптираш. Ами, аз мисля, че всички хора са така и няма някой, който примерно. А, с тебе си говорихме предния път, когато а, бяхме седнали да пием кафе, че ти беше казал следното, че а, закуската, за която говорихме, когато да. си имаш видео, си е яло примерно в продължение на една година и тя ти е писнала. Да. А, така е според мен и с тези ритуали. Тоест, в един момент а, ритуала, мое мо, мо, зачетенето, може да се смени с йога или примерно пък да започна с работа, пък после да си почина и да, да. направя нещо друго. Тоест, те нещата могат да бъдат, а, трябва може би да има както с тренирането и фитнеса, а, трябва от време на време упражненията да бъдат променени. Тоест, да. да, се тресира мускула, заради което ти трябва да смениш самите упражнения. Според мен всичко е така. Тоест, трябва от време на време да се променят нещата, свързани с а, ежедневния цикъл на работа. Абсолютно, а, на 100% съм съгласен. Сега ми се иска още Зарязал съм всичко, което съм записал. Ти каза импровизация, но д две неща ми се иска да подхванем. едното е: ти си супер, всякак да те слушам, нали, в офиса си ходил в 6 часа, ся пък четеш преди да работиш, всеки път, като видя си супер усмихнат и позитивен, и очевидно си супер мотивиран човек. Със сигурност, освен нали, да бачкаш тази работа, в живота ти се случват още хиляда неща, и личностно, и професионално, и каквото и да е. Откъде идва твоята мотивация и позитивна нагласа? Как го... Просто така, такъв, такъв човек се определяш ти, както какъв се определяш, или как според теб, каква е рецептата? Ами, не, не, тук сега започваш да ми задаваш наистина такива въпроси, които може би и аз, може би съм се замислял в някакъв момент, но в, а, не, не съм тръгнал и не съм си отговарял, може би, на тях. Да. А, така, ми според мен аз, може би, съм си позитивен човек. Значи, аз съм възпитан в, в гледането на позитивните неща. Да. Тъй като семейството има. Изключително влияние върху хората. Ако възпитаваме децата си в това те да виждат, не а, имаше една карикатура, където са в, возят двама човека в един автобус, единият гледа скалити но, Брат, много гадно. Да. Другия седи от другата страна на, на пътя, т.е. на автобуса, и гледа а, реално хубавата гледка. т.е. ние имаме опцията в случая да изберем. Да се фокусираме върху позитивното или да се фокусираме върху негативното. Поне за мен, аз мисля, че. А той съм възпитан по-скоро и начина на мисленето на а, семейството ми е било в посока на това да ме възпитат да виждам позитивното. Така трябва да правим и спрямо нашите деца, защото това помага много повече, отколкото да се фокусираме върху негативното. Винаги има. Позитивни и негативни неща, върху които може да се фокусираме. Примерно, аз да кажем, че ам, всеки човек, дори и най-богатия, най винаги може да намери и негативни неща, върху които да се фокусира. Ще излезе, примерно, човека с най-новото Ферари навънка Банка да. и ще си каже, Ма то времето, защо Слънцето пече под наклон ми? То не е, е гортино. Да. Или пък едно птиче ми се е изстрало на колата. Сега. <сък> <сък> сега, след като го е направил, следователно това е мега зле. Сега ще си в уша деня заради птичето. Да. <сък> <сък> е, Фокусирай се върху това, че да кажем, караш най-гортиното ферари. Или пък. То, то всичко е въпрос на това какъв е нашия избор за нашето възприятие и гледна точка. Абсолютно съм на това, това мнение, че това е въпрос на нашия фокус. Тоест дали се фокусираме върху позитивното или негативното. Аз сега примерно а, с теб си бяхме говорили, че ще дойдем тук до, до а, студиото с колела. Ми, сега примерно аз ако, да. ако, ако нещо бях... А, решил, и, и, т.е. ако бях се фокусирал върху негативното, ще кажа... Примерно, ама как може хората да вървят по вело да. Супер са зле. Това е Майко... мега гадно и да се ядосам и да си фушат целият ден заради това нещо. А те хората го правят. Аз, т.е. Не, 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 мога, не мога да променя всички хора, освен да взема да им се кара и да се карам и да бия някой. някакви. ли се да се караш на хора на вело -алията. Не. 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 Ама ето, защото аз... Но, а, а, сега на това колело нямам званет, но на другото, Uh, си бях взел супер силен званец, но защото е важно. особено на Витушка хората върват изключително много на Вела То на, на, Витушка... на Велалета е не гортино да се върви, бе, човек. Да, там много добре се върви. Да, е, много е удобно. <laughs> не толкова има <laughs> е факта, че те и Вела са малко направени, особено на булевард Витуша, дето е ти. Проблема е, Та, че майлеж. инфраструктурата нещо. Куца, куца да. т.е. ако инфраструктурата е била, т.е. е изградена правилно, хората ще да са свикнали да. за това, че е ВЛА. Да. Както в Германия, да кажем. Да, има, отскоро са тия неща, аз карам тук последните 4-5 години колело активно в София, някъде. Отскоро са тия неща, почват да свикват, обаче наистина талка и ги пресичат тия ВЛА и спират да разтоварват. Аз... О, имаше днес, а, докато се спускам от а, Южния парк, на Витушка, точно в горната и част, а, има някакви магазини, където един пич даже си беше сложил кофата с да. материалите, строителните върху велалията. Мен... И какво? <laughs> Скандално е. А, аз правя често забележки, понякога не правя забележки. Примерно вчера един разтоварваше стока и аз директно с колелото минах и му затворих вратата на колата да се усети, че не е окей. Okay. Нескъм... Не знам обаче дали виж агресията или. Да, не, не агресията не, не е. Помага. Да, има пред това, като го направиш, това може да отключи по някакъв да, начин сигурност, някаква агресия. Абсолютно не, не, не препоръчвам, по-скоро е хубаво да. Въпросът е, че трябва да сме толерантни. Аз разбирам, че той някъде я спря да се разтовари. А между другото има и, и на Раковски. По същия начин има много скандални неща. Спрял с парк в uh, да. Белолята. Аз ги подминавам в повечето пъти или, им каз... или просто им казвам с добър тон, нали, че не е окей. Много рядко им затварям вратите. Хора, не го прете. Но искам ти да кажа, че тази сутрин боснах една жена на Белалеята, човек. В смисъл, две колела сме, пред мен друга жена с колело, тя намали, аз намалих с колелата, почти спряхме с колелата, защото две жени се чуват да пресекат ли, да не пресекат и тък му минаха и пресякоха да се качват в трамвая, пресякаха велолеята и ние спряхме и тръгваме и тази едната жена се върна назад и просто тък му тръгваме и тя се върна и смисъл блъснахме се е силно казано, но да. Както и да е, тотален нов топик. Да. Но си прав, че можеше и аз сега да се ядосвам, да дойда тук, да повтя, да ти звънна, да ти кажа, ама тук е някаква лелка откачана, едва ли ще да я убия на велолета, да я лежа, не знам си какво цял ден да се ядосваме. Факт да си, то минава и заминава. Кажи за личностното развитие само набързо. На Набързо за личностно развитие, че искам още за бизнес да говоря. Ами, по принцип за личностното развитие, нали, всеки човек трябва да има търсене за да, как да кажа, то е личностно развитие, е една много популярна дума. Човек да. трябва да има, а, да има а, интерес да се развива сам себе си. Да. Реално това е нещото, което мен ме е тласнало към а, да кажем тази популярна дума личностно развитие или т.е. това е било нещо, което е било моя Uh, да. Нещото, което ме е натиснало в посока, примерно, да чета, да се развивам, да се интересувам и така нататък. Какво да. мислиш за uh, всичките книги, които се пишат на темата, всякаквите там uh, курсове? Uh, каква е твоята практика? Мислиш ли, че в един момент става някакво пошло и просто се търсят рибки, да се взимат парички от тях? Мислиш ли, че някой помага? какво мислиш ти? Има а ли капан, принцип, капан в а, Човек, както казах, за хигиената. Тоест, тя хигиената въжи за ние да си избираме кои хора да влизат в съзнанието ни. Включително Точно. и тези хора с личностното развитие и там всеки е и да. а, как се казваш и коуч. коуч. Да, coach, да. да coach. така че ам, малко е, как да кажа, някои хора наблягат не на, на това те да помогнат на хората, а наблягат на това те да <рес> помогнат <connaît> <Well> на себе си, за да като помагат на. Как да кажа? Тоест фокусът е, фокус е по-скоро върху, а... върху конкретно. Да, и сега много е популярно да... Сега ще пусна а... един курс как да направим 1 милион лева, 1000 лева таксата по 1000 човека. Оп. 1 милион, да. Да. <ak> <laughs> Тоест фокуса по-скоро е аз и в работата си. И в работата ни като фирма и като счетоводство се фокусирам по-скоро и винаги сме се фокусирали с моя съдружник в, в това да помогнем на хората и да, да решим казуса им, отколкото дай сега тук да, да направим ни пари или примерно да таксуваме максимално много. Естествено, качественият труд трябва да се заплаща и това нещо го осъзнавам все по-често и, и да. в скоро време. Защото Както в коучовете и self-development, както са тези хора в, в а, онлайн пространството, реално а, има хора, които а, те са не в посока на това да помогнат на хората с, с бизнеса им или с а, нещата, които трябва да им се помогнат, а просто да цъкнат и ни пари. Да. Което е разлика. Но виж, това проче. Както ти кажа, и в създаването на съдържание, инфлуенсърство, коучинг, личностно развитие, бизнес, просто два различни подхода. Единия случай е аз ти решавам проблема, в другия случай е аз ползвам теб да си реша моя проблем. Ми, има го това нещо. Ти как стигна до този подход? В началото ли тръгнах къстая на гласа? Ами, а, аз да ти кажа още от началото, като ти казах, че, че аз забелязах едно нещо, че. Щитоводителите, като счетоводители много трудно комуникират. Тоест, те са си в техния свят и трудно комуникират с, да. с, с а, другите хора. Т.е. с клиентите си. <laughs> да. Те казват, аз си говоря на щитоводен език, следователно ти трябва да разбираш щитоводен език. Обаче аз не го разбирам. И те реално хората не разбират. Клиентите тогава, като работих, имаше клиенти, които... А, примерно звъняха по телефона. А, звънят по телефона и реално едно грубо отношение, ни сърдити хора си говорят с тях от страна на четоводството и аз си викам What the fuck? <сък> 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 как така? То е реално ти трябва да предоставиш услуга, в която да си супер готин, да обърнеш внимание на хората, да, да им покажеш отношение, да им решиш проблемите и те после тези хора те като са доволни и се радват на, на това, което си направил за тях, те не само ще ти платят, но ще ти генерират още трафик. И реално, ние до момента като фирма, ние никога, никога не сме правили реклама. Ние не сме дали един лев за реклама. Да. За ам, примерно за тези от 2009-2013 години не сме дали нито един лев за реклама. Колко човека сте вече в... Екипа? А, в екипа сме 10 човека, но хората при нас нямат отношение, защото ние а, сме много тръгнали сме в посока на това да работим в автоматизации. Тоест, да. .е. неща, които спестяват труд на хората и неща, които спестяват времето на нашите служители. Защото самите автоматизации, ние в момента една от компаниите, които работим, има 150 000 реда банк. Да. И ако Лела Гичка, като тръгне да ги прави, аз не знам дали 2 или 3 месеца ще отнеме само за единия месец. Да. Само 150 хиляди операции да ги вкара. Част 150 хиляди реда банка, значи толкова броя операции на ден? Не, не, общо за месеца. Това да, са. Да, за месец. Да, 150 хиляди реда а, банка, а, т.е. даже може би са повече, може да са към 200 хиляди. Да. Въпросът е, че... Uh, ние работим много оптимално и много ефективно, така че тези 10 човека да кажем, че може би са 15 или 20 човека. Да, uh, ползвате алгоритми, модерните технологии и да, автоматизирате. Абсолютно, ние, т.е. сме написали много софтуер, uh, много код, който реално облегчава работата. Вие инхаус ли си го пишете? Ние, ние си го пишем инхаус, като uh, моя съдружник Велислав, той е, uh, има в кръвта му кипи това е нещо за автоматизациите и подобренията, така че да. а, някак си вътре се получават нещата органично, да. че а, когато има проблем, проблема се решава. Да, много яко. А, и а, с... пак две посоки ми се иска да Тръгнем само да завършим с випито то Вие сте почнали от двама, сега сте 10 и Имате клиенти, които имат над милион оборот на месец? Не над милион, над много, т.е. над 5-6-7 милиона на месец. Да и много, много, много транзакции. Много, много раз... транзакции, много персонал, т.е. Да. в момента един от клиентите ни бек e е с а, около над 400 човека персонал, да. средно. Т.е. доста сериозни обороти, над 5-6 милиона даже. Обороти на месец. Изключително доста сложни неща с доста а, натоварени и одити, и процеси, които са свързани с а, това нещо. Но като цяло а, за тези години, мисля, че а, се стремим максимално много да посрещаме новостите и динамиката в бизнеса. Да, и да, ти сам каза, кои са клиентите какви обороти, но. Някои от тия клиенти вие сте ги разраснали от а, буквално... Ами тук, между другото, има много, интересен, много интересни истории, защото и бек а, реално а, сме регистрирали фирмата. Да. Даже гледах 2014 година, септември месец. Да. След това а, имаше някакви малко транзакции, примерно един човек, управителя Иван, с... А, три документа, да кажем, до момента в който а, пак ви казвам нещо от порядка на 180 хиляди реда банка, 400 човека и 6 милиона оборот на месец. Да, и това за 6 години. Да, абсолютно, но въпросът е и, и друг и е принципен, защото пак се получава синергията, за която си говорим още от началото. Да. Човек се развива, защото а, Имаше една приказка, че ние сме средното на пете човека, с които да. е, общуваме. Ако си събрал с точните хора, с които те са насочени към това да се развиват, искат да се развият, да. нормално тоест, и ти да се развиеш или ти да се стремиш да се развиеш. За мен е а, Иван, който е изпълнителният директор на IBEC, на е изключително интересен човек, изключително ми е интересно да си говоря с него и аз се стремя максимално много да посрещам неговите идеи и нещата, които той мисли, за да мога аз максимално много да, да му помогна и да направя така, че да, да му дам правилния съвет. Да. А по отношение на клиентите имаме и доста интересни други случаи. Бета Хаус, ние работим с тях още преди да има сграда Бета Хаус, дори да има каквото и да е Бета Хаус. Тоест, ние бяхме започнали с тях. Аз бях работил в един холдинг, който се занимава с недвижими имоти и имах доста опит свързан с, с, с недвижимите имоти. Да. И а, тогава в това време имаше не си спомням дали имаше някакви open coffee срещи, които бяха свързани към стартъп фундацията или а, имаше някаква среща, която беше презентация на Бетхаус свързано с това нещо. Даже беше, мисля, че в офиса на Една IT компания даже ще, ще изложи как се казваше. И а, тогава отидах, отидах директно при а, Сашо Китов и Сашо Михайлов, които са изпълнителните директори. Тогава бяха. И им казах, пичове, аз имам страшно много опит с недвижимите имоти. Аз мога да ви помогна изключително много с щитводство в а, това нещо. Имам ноу-хау, свързано с а, оперирането на имотите с операциите, с казусите, така че аз съм вашия човек. Да, перфектно. И, и те ме погледнаха и казаха ми, дай да се срещнем. Срещнахме се и реално нещата започнаха. Тоест, имаше само едно юридическо лице. А в момента не знам колко локации даже има вече. То стиги пична тях да работите заедно. Абсолютно, да, да. Аз, аз съм такъв тип човек, който а, а, когато нещо ми е интересно или някой ми е интересен, <към> гледам да го прочна аз, да. а не чакам пасивно нещата да се случат. Това ли е една от рецептите, ако искаме да бачкаме за себе си, да имаме бизнес, да сме проактивни и да пичваме? Ами, човек трябва да е проактивен със сигурност. Защото, пак ти казвам, виж тази книга на Гранд sell... Sell or... Кордон. <към> be sold. Тоест, да. дали ще продадеш или на тебе ще ти продадат, ти избираш. Тоест, да. това, те са двата начина. Тоест, по-скоро. По-добре ти да продадеш, отколкото на теб да ти <по продадат. Понякога не е лошо, сигурно да ти продадат нещо. Ами, да, но мисля, че човек трябва да бъде активен. Да. Човек трябва да бъде активен и да работи в посока на това нещата да се случват. Да. Вие как успяхте от а, само двама да, да разраснете екипа а, и как успяхте да си наберете клиенти без реклама? Ами, първоначално ние си бяхме двама и си работихме, както ви казах, за 75 лева на човек. Но аз тогава бяхме ходили на едни срещи, които едно време имаше, пак казано, старата фундация. Аз тогава пак ви казах, че бях хванал това, че за мен е за мен е бизнеса е това, че младите хора като нас ще имат нужда от други млади хора, с които да си говорят и да си общуват на един език. Така. И тогава аз апрочнах стартъп фундацията. Да. Тогава Валентина Алексиев, който беше основателя, а, той е много гортин, изключително гортин и отворен човек. Сега малко се дръпна от социалната, социалната част на, на, на нещата но той е изключително готин и на едно от събитията аз видях за какви лектори. Той беше поканил примерно Сашо Дончев от, uh, от Overgas. Беше поканил супер интересни лектори. Т.е. всичките хора бяха от бизнеса, които говореха практически неща. Т.е. Да. неща, които наистина човек, който иска да бъде предприемач, има нужда от тях. Да. И аз ги видях тези хора и им казах, хора, аз не искаме да правим с моят съдружник Велислав, това е нещо, което е свързано с т.е. да подпомагаме стартъпите. Да. Дайте да работиме заедно. И те, между другото, интересното беше станало, че той имаше още двама съдружници, също много интересни хора, и те бяха тръгнали в посока на това да намират инвестиране с тяхна си платформа. И имаха идея. И аз им казах, няма проблем, ще ви помогнем с това. Да. И бяхме започнали с тях да работим. И малко покрай Стартъп фундацията имаше едно събитие, което се наричаше Open Coffee. То беше на жълтите павета в едно кафе. Много приятно място. И там се събираха много интересни хора. Всички хора бяха супер интересни. И на това събиране с Open Coffee, малко по малко, там се запознах с един от първите ни клиенти, Петър, с който още работим 13 години. Wow. Петър, той е бизнес анализатор. Яко. А, Петър, след това се запознах с а, още един клиент, който а, беше белгиец, много гортин пич, тим, с който след това станахме съдружници в други начинания. Яко. За съжаление, там имахме и малко търкания, но пак нямам наистина никакви лоши чувства спрямо него. И малко по малко започнаха от тук, от там да се появяват нови-нови клиенти, органично, даже не мога да си обясня как. Единия казва на другия, а, разни познати взеха да разбират, че се занимаваме с това нещо, приятели, познати и нещата започнаха да се завъртат. Да. Интересният случай, а, да кажем, с а, с Ибек и с а, Иван беше, че аз тогава се познавах и работех с а, Георги Малчев, който беше тогава съдружник в агенцията, в която а, Иван работеше и, и тогава имаш един такъв момент, в който Жоро и а, Иван имаха казуси свързани с четоводството на агенцията. И те не, не се консултираха с щитоводителката им, защото тя беше от този тип, за който аз ти говоря, супер труден за комуникация. Те се консултираха с мене. Аз тогава работих в банката, но наистина разбирах от нещата и вече работях и си имахме клиенти. И аз им обяснявах нещата, намирахме решения заедно и оттам реално тръгна връзката ми с Иван. Тоест и аз ам, нали му благодаря, че и с него толкова време работим заедно и съм благодарен, че ам, имаме контакт и че развихме това нещо. Тоест всъщност преди да, преди да напуснеш изцяло и да започнеш да работиш само в, за твоя бизнес, ти изчака да създадеш а, как направи скока. Ами... Първо намери клиент, после втори клиент, видя, че вече имаш доход. Ами, М -м. то не е точно първи, втори. Първо намерихме един, после втори, после трети, четвърти. В това време аз а... Аз продължавахме да. Тоест, аз имаше един момент, в който бях спрял работа. Да. След това обаче си казах, че това беше момента, в който трябваше да изоставям общежитието в студентски град и да се премести да живея на квартира, защото да, ти маг... доста рано си почнал, да. Магистъра. И в този момент, тъй като аз бях напуснал банката и работихме нещо, но нямахме достатъчно доходи, в този момент аз бях останал за едно кратко време само на дохода от фирмата, но в същото време разбрах съвсем случайно, че една компания, еврейската компания, търсят хора и знаех, че плащат добри заплати. Да. В същото време обаче бях кандидатствал в една аудиторска компания, да. където а, щеше да се научи много, но финансите бяха много ниски. Да. И тогава кандидатствах естествено и на други места, но така беше станало, че в крайна сметка а, трябваше да избера между аудиторската компания, които ми бяха направили предложение. Да. И а, еврейската компания. Тоест, едното беше много пари. Да. Малко знание и по работа, която нямаше чак толкова много да се научи. Естествено се оказа, че може много много да се научи. Да. И другото нещо беше аудиторската компания. Но разликата в заплатите, да кажем, че беше около 50%. Да. И ти? И аз реших, че, че за мен в този момент е по-добре да отида да работя за пари. Да, и да. И отидах да работя за пари. Но се оказа, че работата за пари е свързана с много. А, много ноу-хау. Да. Защото... А, така стана, че тогавашният ми шеф... А, а, шефа ми излезе в майчинство. И аз. В този момент се оказа, че трябва да се занимавам с работата на моя шеф. Да. Финансовия директор. Да счетоводството, репортинга, абсолютно всичко. И компанията, тъй като не беше много малка, имаше много предизвикателства. Направо да вцепи. и аз тогава разбрах, че аз мога да повярвам в себе си, да знам, че аз мога да къртя. Така да се каже, да, да, да... имаше един израз, да човек да разцепи кочината. Да. И аз тогава разбрах, че човек трябва да повярва в себе си и да действа напред. И това е. И това е. Тоест започнах да възстановявам делесета по а, нещо от порядъка на половин милион лева. Да. Започнаха да ми идват разни проверяващи в, в офиса, които проверявах компанията. А, имах досек вече до неща, които човек трябва да може да а, как да кажа да се сблъска, за да може да повярва и да ги управлява. Да аз направих много нововведения. Карах репортинг, свързан с събираемостта, защото тогава имаше някаква лоша събираемост. Всяка седмица им давах репорт на шефовете ми, защото там имаше и проблеми, свързани с дружеството, което управляваше имотите. Подобрих, карах малко технологии, свързани с подаването на информацията спрямо нап. На Вкарах някакви електронни подписи. Тръгнах в посока на това, да се опитам да направя всичко да става електронно, но компаниите, които се занимават еврейските особено, минават през а, подписване на двама човека или трима mm. на нещата, т.е. на документите. Те обаче там малко се опъваха. Гледах максимално много да подобря самата среда. Да. Обаче, естествено, се сблъсках. А, между другото, имахме ми много интересен одит с а, KPMG тогава. Започнах да работя и с KPMG на 3 месечни на база. Разбрах, че и ложита дори с Бигфор не е нещо страшно. Да. И това беше момента, в който аз реално разбрах, че, че мога да правя доста сериозни неща. И освен това, а, обаче се оказа, че моя шеф тогава не иска, аз си поисках възнаграждение за направените подобрения, които аз реално направих, защото аз имаше импрувано във всичко. Подобриха се събираемостта, както ви казах. Uh, някакви неща като процеси се подобриха. Направих ексели с uh, неща, които са свързани с себестойностите на имотите, с много адванст калкулации, как, какъв процент от сградите, плюс всичко, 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 всичко с цели, чаршафи ексели, да. които помагаха. Тоест uh, .е. вложих изключително много труд и стигна до момента, в който си седях на бюрото, бюрото затрупано с харти. Офиса беше нещо от порядка на 400 квадрата в бизнес парка и аз нямах време да стана да отида на терасата да видя да какво става въпрос. Да. И ядях кинг на бюрото. Класика. Да. И в този момент, след като тогава моя шеф реши да ми назначи шеф да. и аз да го обуча, а това беше страшно демотивиращо за да. мен, да. аз му поисках, нали пари за, за подобренията. Но, и тогава той ми каза, ми няма бюджет, не мога. И аз му казах, заповядай, това ми е молбата за напускане от следващия месец, не ме занимавай. Да. И в крайна сметка аз какво взех, аз реално това, което взех беше дивидента, че на знанията и на самоувереността. Да. И в този момент, тогава това, което се беше случило, шефа, който ми назначиха, беше а, една мадама, която беше много, много гортин човек, но за съжаление всичко се управляваше от моя шеф. Той реално изигра нещата, така че <laughs> да не ме задържи. После наеха естествено човек на може би 50% по-висока заплата, който и той напусна и оттам нататък вече не знам какво става. Да, и по-добре да не знаеш. Да. И в това време, след като напуснах тази работа, аз реално вече започнах и имах спестени пари, така да го кажем. А, след това с а, тим, който беше, за който казах белгиеца, стартирахме един бизнес с а, една дейност, която беше свързана с а, поемане на работа техническа, строителна в Белгия, с намиране на персонал, а, които, хора, които изпълняваха дейностите. Аз организирах всичко тук, което беше свързано с администрация, счетоводство, всичко. То организираше обект, обектите, пак имаше синергия. Да. И реално в този момент аз натрупах още повече капитал. И в един момент тези нещата счетоводството, и другата дейност, свързана с строителството вървеше. И в един момент имахме вече достатъчно доходи, така че да живеем. Да. Не естествено луксозно, но да живеем. Да, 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 да живеем нормално и а, вече да въртим нещата с. А, VP Consulting. Естествено, Бетехаус в това време те подеха и те инерция, откриха си първата сграда и когато те откриха юни месец първия House 2012 година, ние директно се преместихме в House и взехме да пачкаме там. И малко по малко наехме първия ни служител, който ни го препоръча преподавател от ОНЕСЕ по управленско четвърство. Не Те нещата, искам да кажа, че човек като има желание, някакси нещата така се завързват и това нещо с тайната, някакси самите неща, от които имаме нужда, стават при нас. Не, не, не вярно при... това? Ми, мисля, че е вярно. Мисля, че е вярно. Да. Защото в дадени случаи се случва така, че примерно ние може да искаме да сме милионери днес. И да започнем да си казвам, аз искам да съм милионер, аз искам да съм милионер, но това не означава, че ще стане милионери. Да. Това може да не е нещото, от което да имаме нужда в, в конкретния Също, момент. Да. Да. А, и тоест, .е. аз си мисля, че това, което ни се случва, е нещото, което ние желаем, но и е нещото, от което ние имаме нужда в конкретния момент. Да. Вярваш това нещо? Да, мисля, че е така. Че съдбата или болки или там нещо. Ами. Има, има някой горе, mm -hmm. има някои горе, естествено, тук има супер много теории. Da. Но вярвам, че човек трябва да. Като вярва в нещо, и иска да го постигне, той трябва да в, с конкретни да прави стъпки в тази посока. Ето виж, в конкретния случай аз съм искал, и моят съдрудник, естествено сме искали да а, правим фирмата. И какво е ставало? Ние сме проучвали хората, ние сме ходили, интересували сме, да, правили сме да. действия в посока да са. Естествено, и сега правим. Продължавате, не? Да, продължаваме, но въпросът е, че в момента действията от един момент нататък са станали в обратна посока. Хората идват. Да. Тоест, хората идват и примерно казват, о, Христо ти, тук сега примерно знам, че работи със Седи си, кой. Да. А, и аз им искам да правя същото. Да, <сък> и сега да го правим. Да. Да. Това е интересно. А, само за миг отклонения да се извиня. В момента отдолу свират на барабани, отгоре на пиано. Ако хората не го чуват, значи микрофоните не ми са добри. Малко стана мазало. Но кажи, защото а, говорим за проактивност, начинание, така нататък. Сега имаш едно ново начинание, за което нищо не сме казали. А, новото за... начинание... Да. да. Това ще е интересно. За... Новото начинание е то всъщност не е много ново, защото ние го правим от 2015 година, може би. А, то е свързано с това да дадем информация на фриленсърите, на свободните професии, как да работят лесно и т.е. че свободната професия е едно популярно решение, с което те могат да работят и да да работят лесно с без излишна администрация и да варят пари. Да, в крайна сметка това е нещо, което и за хора като мен е най-тегавата част администрацията и бюрокрацията и да не се занимаваш с тези неща. Проблемът обаче, който аз и, и другите срещат е, че понякога това струва пари, които ти като малък фриленсър и така нататъка ти е трудно да дадеш. Как а, вие подхождате? Как ги решавате тия проблеми? Ами, значи, първо, може би е хубаво да разкажа за, за самата съ, концепция. Да. Свободната професия сама по себе си е възможност за работа на физическите лица, чрез регистрация в регистър Болстат, което ние естествено го правим за хората, за да не се заема <laughs> да хората, чрез което те да фактурират към крайните си клиенти, издават фактура. Осигуряват се, т.е. получават парите легално, имат възможност да се осигуряват. Т.е. и не се, както хората казват, осигурявам се да. на те да са безработни да, и да се здравните. Но, но, давай, Това .е. е различно. Да, да се осигуряват за да всички рискове, включително и за безработица. Не, за безработица всъщност извъгах, не може за а, болнични. Тоест да. .е. има такава опция, за да се осигуряват за болнични, т.е. да се осигуряват за пенсии и за здравни. Да. Uh, което е нали, легално решение, ползва 25% от дохода, които са необлагаеми. Да. И дава възможността, т.е. вие да си фактурирате и да си работиш. Примерно ти в случая фактурираш към а, всичките твои клиенти, те могат да си го счетоводяват лесно, няма администрация и за тях, това да попълваш декларации, граждански договори, после те да се чудят дали не си скрит трудов договор, ако работиш примерно няколко поредни месеца за тях. Тоест .е. имаме Предлагаме такова решение. А, самото решение е свързано и с изключително малко а, а, време от твоя страна, защото а, ние сме го свели като. т.е. имаме си процес, по който работим, като ти получаваш мейлинги, свързани с сроковете, вътре, които да. трябва да спазваш. И единственото, което се изисква от теб е да пратиш фактурите, които си издал. И на 24-то число да си платиш осигуровките в една електронна система на НАП. Да. Което на месечна база съм го смятал и съм т.е. водил статистика спрямо наши клиенти. Ние имаме горе-долу около над 200 такива, че това отнема около, около, 15 на максимум 20 минути. На месец. Да. <съща> и плащането на към бюджета става с карта. Да. От а, а, т.е. има такава възможност и... в портала на НАП. Ние сме подали, грижим се абсолютно всичко за декларации, за свързани с осигуровките, които се подават в НАП, за декларации свързани с данъците да. на 3 месече. Т.е. това е много добро и лесно решение и, за... И, и какво се случва сега в момента? Работите вече, имате сайт, имате... В, в момента имаме... Т.е. ние раз... декември месец през а, почивката <съща> <съща> аз се занимавах с а това да подготвим информацията с а, една от нашите клиентки, която е и фриленсър, <laughs> да под, направи сайта, който сайта се казва freelancer-bg.com, който вътре съдържа информация за а, спецификите на дейността, плюсовите на дейността, минусите и включително има и много често срещани въпроси, за които Христо ми беше помогнал с хинт да ми даде насока, в каква посока трябва да се върви, и с какво мога да може да се помогне на хората. Да, надявам се да съм помогнал. Ами, надявам се, след като гледате или слушате, са Това... се да, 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 да погледнете нещата и ако, ако често задаваните въпроси са добре направени, може да кажете на Христо, че добре се е справил с насоките. <сък> <сък> Защото той беше дал основните въпроси, после сме добавили някакви други неща. Да, а отидете, ако имате въпроси, няма да даваме пропуски. Вътре на... <сък> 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 може и на мен да. <сък> <сък> Вътре в сайта, т.е. има контакти, имейл контактна форма, телефон, така че ако някой има интерес, може да се свържете и да ви помогнем. По принцип клиенти са ни били, т.е. са ни а контактвали преди време без да имаме този сайт, са били а, компании като Viber, Coursera, т.е. хората да. от Viber, кои, когато стъпиха в България, са минали през вас. Минаха фрилансия. през нас и ни питаха хора тук в Започваме. Зързо, ще работим мам. в България, обаче нямаме разрешение да, да имаме офис. Измислете решение да получаваме парите. Ние им дадахме това решение, помогнахме им и така много, хората заработиха доста дълго време, докато не си направиха дружество в България. Да. Също Курсера по същия начин, т.е. те бяха друг, с друго име, беше компанията тогава, тъй като тя разработваше конкретен продукт, който беше купен от Курсера след време също консултантите от тях, ние продължаваме да си поддържаме приятелска връзка с всички хора от Курсера, с които сме работили. Продължаваме да работим с а, Наско от Viber, т.е. когато им, той има нещо нужда от някакви неща. Така че... Сериозни фриленсери. Доста сериозни фриленсери, <laughs> като имаме доста опит, работим с много сериозни, т.е. хора, които са консултанти в много сериозни области, актюери, IT консултанти много високо платени, бизнес анализатори, бизнес консултанти. А, даже скоро с нашия аудитор, а, аз му продавах идеята за, за свободната професия и той, да ви кажа честно, и той се беше запалил по това нещо. Ама вика, вика, аз вече съм регистриран нали, по тази форма в IDES, може би е трябвало да се сетя една идея по-рав. Смятай. Добре, това е интересно. А, ние така по приключваме вече с разговора, а, че да не прескочихме някакво време, което съм ти обещал. Телефонът ти за да, е да звъни. За финал би ли искал да кажеш нещо конкретно на нашата аудитория? Ами, те, нещата, които може би ги оставих като послания, ако да направим някакво съмари. А... Тоест аз вчера ворих една презентация да. в нов български. Това за първ път на... ли беше пред студенти или. За първ път, това беше нещо, като да изляза от зоната на комфорта. Да. А, аз а, м... бях извадил няколко принципи, които разказах на студентите, които са свързани и, може би и с живота, и с а, бизнеса. Един от принципите беше винаги човек да се консултира с правилния щитоводител, за да може да му даде съвети, защото някои гениални идеи могат да му донесат повече загуби, отколкото плюсове. Да. А, бях казал, че а, поне нали, хората, които ни гледат, не знам дали ни слушат само. А, а, другото нещо е винаги, когато искаме да направим нещо, да, освен да говорим с щитоводител... Винаги да може да си потърсим правилния партньор, с който да имаме синергия. Да. А, третото нещо, може би, е това, че а, не е нужно ние да сме много гениални. Да, нали? Има два начина, по които нали, да успеем. Аз да. това нещо го повтарям много често. Дори на моя съдружник го разказах <сък> скоро, че в гимназията бях научил две неща. За да бъдем успешни, можем. Тоест или да сме много умни и много да учим, или да а, знаем до кой човек да седнем и да припишем. <laughs> Тоест не е нужно да откриваме топлата вода, Да. а можем реално да просто да видим какво правят другите и да се получим от тях, както и да се получим от техните грешки. Да. Това е като добрите артисти копират великите припис... кръдът. Ами, не, не казвам, да, че винаги е така, защото аз съм си сменял ролята във времето, да. но, но мисля, че човек трябва да може да, а, да вижда добрите примери. Да, това значи, нали, някои хора ще кажат, че звучи малко по или нещо, но не значи да я вземеш от някой, значи, че много от нещата на света са измислени, ти ги гледаш и ги свързваш по твой си начин и създаваш твоето си нещо. Абсолютно, абсолютно съм съгласен с теб и. А, може единствено да се учим. Тоест, човек а, имаше едно нещо, което а, е long life learning. Тоест, да. трябва да учим през целия си живот, тоест да не спираме да се развиваме. Да. А, кажи, а, коя книга че, четеш последно сега или си прочел скоро? Ами, аз а, скоро приключих, бях в Дубай преди месец на експото, докато имаше експо да. и бях изключително впечатлен от, от менеджмента, който се е в Дубай, защото Дубай е едно място, да, има пари, но си личи, че хората са, нещо се са случва, Тоест, има неща, които Мислят са нещата, нещата се менажират по правилния начин, защото нещата са изградени, личи се, че има изградени правилните процеси и процедури, на обслужване, на гледане на, тури... на туристите, на всичко. Да. Тоест, като кажеш не, хората по пазарите ще се дръпнат, знаят как. обучени са, т.е. имат инструкции. И тогава, след като се върнах от Дубай, реших да прочита книгата на Шейха. И това нещо, което видях а... там, беше, т.е. книгата, която е неговата, последната, т.е. това, което прочетах, беше май стори на шейха, който се казва Мухамед бин bin... не чакайте, бин Рашид Ал Мактум. Мухамед бин Рашид Ал Мактум. Много много, трудно, my е, story. My story. много интересна книга, защото исках да разбера как както ви казвам, че човек трябва да се учи от добрите примери, да разбера каква е историята на човека и как той е, нали, е тръгнал и извървял този път. Да. Вътре има примери. Има и много интересни интервюта на човека, той наистина има неща, от които може да се получим. Тоест, това е била една пустиня. Да. Т.е. една пустиня, където е нямало нищо и е изградено това нещо. Но да. то не трябват само пари. Трябва и мисъл, за да може да, да се изгради. Да. Така че, а, изключително бях впечатлен. По принцип, чета абсолютно а, доста различна литература. Предната книга, която че, слушах, защото аз гледам максимално да ползвам времето в колата, да. а, в Стори Когато беше... Не си с колелото, с колелото да... също ставаш, с да, става, между uh, другото. Беше маркетинг 4.0, защото реших, че е хубаво да се запознаени с маркетинга. Да. Тъй като тази лекция, която вчера ворих uh, пред студентите, беше с маркетинг, да знам и техния свят. Ехе, а пък е и во. да съм наясно е, с... Това е подготовка. Да. да а пък да съм наясно и с неща, които... Тъй като не всичко е счетоводство, ние, както не. си говорихме, трябва и да се продаваме. Така че и с маркетинга. По принцип чета е изключително а, разнообразна литература, слушам много неща. А, много съм повлиян от а, и от а, японската култура. Да. А, в, докато миналата година пътувах лятото от Морета до София и обратно, и слушах а, Шугун и двете части Стига. в Storytel. <laughs> Яко. Да. Значи си из... фен на Сторител. Да, да, мисля, че Storytel е изключително от Жоро Малчев научих това нещо с пътуването и слушането. Той преди а, а, ме беше запалил още преди много години, може би в 12-13 години. Яко. За, даже да не кажа 14 или 15 за слушането и подкастите. Яко. И аз от тогава се бях запалил, после спирах, после пак започвах, но човек докато се движи винаги може да научи нещо. Да това си да запълни времето си, особено ако пътува на дълги разстояния. Да. И аз опитвам да го правя. И ми, мисля, че добри, интересни, неочаквани за мен са, книги даде за, за финал. А, ще, ще линкна отдолу твоите а, сайтове, места, където хората могат да намерят. Да, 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 супер. Нужда. Ако някой има нещо нужда, бих с удоволствие помогнал. <laughs> бих му продал нещо. <laughs> И бих продал нещо. Ами, благодаря ти супер много за гостуването. И аз също. Супер. Много се радвам. <laughs>